Ами добре, ще ти покажа моята стая. Така, малко е разхвърлено, да не се оплашиш. И сестра ми спи като първи идиот. Ама спи в моята стая, защото нейната е страх, че има паяци. И то все едно. Видяла преди месец един паяк и вече, както и да е, няма да разказвам истории, защото го сплюках се. Както и да е. Така, ето тук е май бюро и говоря по скайпа с Мишето. Тук горе са учебниците ми за тъпото шивано училище, което скоро приключва. Ето тук е леглото ми, сестра ми спи ета. Това са зеленото. Това е зеленото говно. Там ми е стола. Чакай да видя. Да, тук си пише домашните, защото на бюрото ми е заето с лаптопи, дъра. Затова принципно тук пишем, тия двата стола, нали, с масичката. И там гледам телевизия, нали, тук са ми, иначе, тук ми е единия гардероб, всякетата, ето го, то облепения. Това ми е другия гардероб, е там. Ето го. С листа, където е залепен. Тук, нали, телевизора ми. Секунда само. Да бутна вратата. Тук съм си закачила герданите и имам дрехи също. Тук е вратата ми с лепенките, ето. Тук е огледалото ми. Ето там са ми кутиите с гривните и разни книги, които не чета. Ами, това е моята стая. Тъпа е, общо взето. Лилава е. Ами да. Чао!